Мани, този микрофон дай моя, бе. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Благодаря за аплодисментите. Моля с микрофона направо да започвам. Заповедай. Аплодисменти за този убавец. Сега искам да ви кажа, а какво снимате, госпожо? Грозен човек снима ли са, ле? Аз бе. Бе, краката са ми студио Хикс. Ма съм голем футболист, защото не знаят с кой как се засилва и с кой ще ги махна. Сега за мен правилното в отбора, нема ли кръв, нема фал. Вие какво се смете, бе, дечита? Да не мислите, че съм бада Енчо. Сега ви кажа, аз съм си от село. Ама аз съм от Ребъркол. Ма мисля са пресена тук у Ягнило, добре ли? Я аплодисменти за всички, от които са от община. Така, от Ветрино има ли от общината тук? Значи идвам да се преселвам, маиня от Северо-Западна България и идвам при вас. Сега искам да ви кажа нещо в самото начало, си имам уважението. Уважаеми дами и господа, вие по-прост човек от мен нема да видите тази вечер, да знаете. Мен ма не е я, че съм прост. Мен ма много я, че ми личи. Това ма дълбоко мен. Вие колко сте седнали тук на сенките, идеално, идеално. Искам там да поздравя всичките, къде пият бира. На здраве от мене! И да им кажа да внимават с коктейла. Знаете ли коктейла 2, максимум 3? Его, моя приятел. Ти откъде беше, колега? Точно така. Той дойде, това е човек, който 64-та година бил артист у София. Аплодисменти за това човек, че сте тук, ние се приказваме. Сега искам да кажа за хората къде покръкват. За мен смисъл на живота е ядене и пиене и някоя сгодна женица, ако мога да от Ветрино тук, да от тук, от това край. Ма няма се излагаме. Значи искам да ги предупредя. Знаете ли, уважаеми дами и господа, коктейла 2, максимум 3? Няма се обаждате вие. Коктейла 2, максимум 3, сега ще ви го кажа. Значи, взимате една чаша рекия. 2, максимум 3. И ги сипвате в един шейкър. В шейкъра добавяте една чаша бира. 2, максимум 3. След което в шейкъра добавяте една чаша вино. 2, максимум 3. Смешно, да. Разбърквате шейкъра и пиете един шейкър, 2, максимум 3. И знаете ли какво става? Ставате, правите една крачка, 2, максимум 3. Сега искам да ви кажа, имате специална картичка поздравителна от Владимир Путин. Специално за вас, аз съм я донесъл да я прочета. И той каза, уважаеми дами и господа, трябва да мислим позитивно и да пием за позитивните неща. Защото казва Путин, по-добре Роснак да ти спре газът, отколко Германия за да го пусне. По-добре. По-добре, казва той, 20 години задължителна на манифестация, отколко да един път доброволно на гей парад. И по-добре момиче да излиза от тортата, отколко торта да излиза от момичето. На здраве, да пием за позитивните неща. Сега ви кажа, оня ден идва у нас е Роман Абрамович. Не знаете, че аз съм футболист от Челси. Нема се излага, бе. Само ми е крив крака, господин, ама нашия грител. И Роман Абрамович седнала вкъщи, жена ми го поканила, седнала на масата и жена ми вика на Роман Абрамович, никъде нема мръда гадско този сезон. На Роман Абрамович. Първо има Дален Плочо мамини, второ вика на 24-ти изпращаме абитюрент и третото вика кравата сатели. Абе, къв е това моя късмет, уважаеми дами и господа, бе? 2 пъти са жена и 2 пъти не ми върви. Първата жена избега с треньора. После преспа с отбора. И като посегне на публиката, викам, тая не е за мен, да знаеш. Тая ще маиням. А втората жена се скарахме още на сватбата. Много държеше да бъде на сватбената снимка. Какво държиш ти си на сватбената снимка, ма? Значи моята тъща разбира всичко от първия удар. Като и шибна един шемар. Виждали ли сте врата, като се откачи от едната панта? Е така, бре. Ей, моята тъща от бой са ми оставил 2 зъба. От бой. От бой. Е така.
От бой съм ми оставил два зъба. Единият зъб да я боли, що ми е тъща, а другия зъб съм го оставил да ми отваря бирата, добре ли? Даже аз съм ми казал на моята, викам, ако умреш, не дай си Боже. А дано. Вика, не, а дано да не. Викам, ако умреш, да знаеш изгаранта и пепелта я слагам в пящен часовник да продължиш да работиш и се смъртта си, ма. Тя вика, Гацко, аз стига. Викам, нема стига, ма. Ти си неизбежно зло. Оня ден тъщата вика, Гацо, закараме, вика, в НДК, имаме изложба на змии. Ей, закарах в НДК, Варнаса след 20 минути с 4 златни медала и 2 купи, бе. Какво е това нещо? Даже, знаете ли какво е смесено чувство? Смесено. Смесено чувство от тъщата се хвърли от 10-ти етаж, ма ти падне върху любимия автомобил. За чудиш какво правиш. И така ви кажа, трети път се ожених. Жена ми оня ден легнали сме си нощеска и аз 3 часа я бутам. Викам, ама спиш ли, ма? Тя вика, не. Викам, така е. Злото никога не спи. И тя вика, Гацо, не дей се будалкаш. Дай, вика, 12 години сме женени. 12 години сме женени. Да, заколим едно прасе. Да, поканим брат ми. Викам, чакай, ма. Какво не е виновно прасето, ма? Да, заколим брат ти, къде ни запозна преди 15 години. Тя вика, Гацо, аз стига. Викам, нема стига. Даже ония ден се прибрах в 5 часа сутринта. И викам на жената, ставай, ставай, викам, ставай. Спечелихме 1 милион от тотото. Тя вика, Гацо, стига бе, пак се напил. Викам, ставай, ма, спечелиме 1 милион от тотото. И она жена ми като скочи. И като вика, мани, 1 милион. И сега 5 часа сутринта. Викам, всички молове, вика, са затворени. Викам, какви молове, ма? Аз съм спечелил 1 милион. Ставай си, заминавай, ма. Ти добре ли си? Ставай си, отиви, нема се закача маца с тебе, бе. Даже отидех, един лекар вика, абе, Гацо, що си толкова дебел? Викам, вижте са какво. Що съм дебел? Що дояждам на жената, дояждам на децата и доктор вика, Гацо, вземи си едно прасе, бе. Викам, бега, бе, да дояждаме на прасето, ти добре ли си, бе? Вижте, даже това футболиста, ония треньора Лотър Матеус, вика, ей, Гацо, внимавай с жените. Моята жена се разведе с мене и му остави без една стотинка. И си тръгна. Викам, Романе, няма да се притесняваш. Тя и моята му остави без една стотинка, ама не ще и си тръгне, бе. Както и да е, сега да ви кажа, заминах за Англия. Даже някой път, някой хора викат, абе, Гацо, тебе викали ли си то националния? Викам, ей, мога съм викали, ама аз като се напия не мога да чува повече от Глори, не мога да чува повече никаква песен, освен съм викали от националния. Викат, абе, стига глупости, бъде. Викам, нема брига за глупости, бе. Отивам за Англия. Отидех в Англия, уважаеми дами и господа. Значи, първия ден бех на медицински преглед. И доктора вика, Гацо, направихме ти изследване, на твоята урина, вика, трябва да слагаме бандерол. Викам, що бе? Вика, ти пикаеш чист спирт, бе, братце, бе. Викам, нема значение, искам да ритам, бе. Обаче сега да ви кажа, на летището, отивам на летището, митничара гледа снимката на паспорта, гледа мене, гледа снимката на паспорта, пак гледа мене. И аз му викам, какво гледаш, бе, тумбък? И аз съм това втория, на третия ред от лево. Какво ме гледаш това? Ние са бе ми снимали целият отбор сега. Аз ще дам пари за всеква снимка. И това митничара вика, абе, Гацо, ти като излизаш така през митницата, носиш и нещо ценно. Викам, па носа 100 кила злато, що? Той вика, злато не мое изнасяш, бе, това е митница. И аз като се обърнах към жената и викам, съжалявам, злато мое, изгоре, оставаш тука. Сега не знам дали знаете, ама ония ден моето дете дойде при мен и вика, тате, какво е лукс? Викам, знаеш какво е лукс, синко, запомни какво е лукс. Манекенки, уиски и лъскави коли. Е, това е лукс. Вика, какво е мизерия, бе, тате? Викам, знаеш какво е мизерия? Мизерия е айрян, майка ти, трамвай. Е, това да знаеш, че е мизерия. Бега ли възидам? Както и да е. И в Англия съм. Нали знаете, че съм секс играчката на Виктория Бекъм? Нема ви лъжа, бе. Абе, тия какви футболисти имат, бе? Кажете ми този Дейвид Бекъм.
Толкъв футболист е, бе. То са нашарил по ръцете с татуировки като селска спирка с некролози. То не знае колко уши има по главата, бе. Толкова му разме на обувките не може да се обуе. Ами то, кажете ми то, къв беше Кристиано Роналдо? То убавеца, то, нали, знаете какъв е убав? То манекен. Ей, то ако беше от нашото село, къв е убав, аз ви казвам, до сега родил 3 дечурлига, да знаете. Нема да се излагам. А знаете ли, какви са първите български думи, къде е чул Кристиано Роналдо като кацнал в България? Първите български думи. Чул е, здравейте, аз съм Николета Лозанова. И сега ви кажа, минавам там по кабинетите, нали като съм в Англия да ме взимат за футболист, и гледам на един господин му мерят, така кръвното му мерят. И докторе вика, идеално кръвно имате, господини, имате 120 на 80 кръвно, имате кръвно като на космонавт. И човека вика, сестро, мери на другата ръка, бе, тая дървена, бе. Тя е изкуствена, естествено, че е 120 на 80, няма да имам кръвно. Бе, никакви лекари нямат тия. Даже отивам и някаква баба беше за изследване. И доктор вика, госпожо, вие сте се объркала. Вие сте донесли ябълков сок вместо урина за изследване. И бабата рекла, мами, какво ли съм дала на детето за училище? Много ви благодаря за аплодисментите. Да сте живи и здрави, аз само ви кажа, значи правя любов с една сгодна жилица в Англия. И по едно време се звъни на вратата и тя вика, това е мъжа ми. Викам, какво като мъжа ти, бе? Тя вика, мъжа ми е каратист. Маре като чух, че е каратист. Както бех чисто гол, сега се не съвличам да ви развалям празника. То звъни на вратата. Примерно е тук вратата. То звъни тук на вратата. И аз излизам веднага на другата страна, къде е първия етаж. Нали, вратата, балконната врата. Отварям балкона на първия етаж, обаче вали дъжд. И аз както бех така гол, с крик отдолу по терасата гол. И по едно време гледам трима спортисти тичат. И аз се чуда какво направя и аз гол почнах така се нареди до тех да тичам. Ма си тичам до тех и как си тичам, единия вика, абе господине, вие от кога тичате? Викам, от как съм се родил, гледай напред да ти напред се жамар. Втория вика, абе господине, вие добре тичате, ама винаги гол ли тичате? Бе? И аз викам, да, винаги тичам гол, много е здравословно, много е полезно. Полите се отварят, кой ще диша. И това третия къде ма видя и вика, абе господине, вие добре тичате гол, ма винаги с презерватив ли тичате, бе? И аз като се погледнах и викам, не, само като вали дъжд, това ще ми каже кога тичам. Благодаря ви за аплодисментите, уважаеми дами и господа. За мен е чест да бъда при вас и ще ви изпея една песен, която се казва Жик-так. Давай, колеги. Специално за вас, на здраве. Давай, колеги. Давай. 3, 4. Давай. Жик-так. Не видявам. Жик-так. На здраве, да сте живи и здрави. Благодаря за аплодисментите. Хайде, Жик-так. Диджея пуска Марчена Ивана, а до мен се доближава една мъртва пияна. Тъха и е страшен като размей, по-пияна е даже от Иван и Андрей. 52 огромни кълбаси ликон, прилича на малък разгонен бизон. Мъжа и бил муторно му слагала рога, защото чула, че живота бил радост и тъга. И после ми разправа, че била интелектуалка и чела философия едва и не от малка. Говори ми нещо за Сократ и за Сенека, а маки от тех лечи на чушкопека. Къде ме омръзна едни и същи салки, но офертата са не променя си и запад салки. Баси тъпите кифи, баси тъпия сюжет, с тия думи слагам края на това куплет. Аре бега от тука,
Седеш и скута и искаш валута. Я пък съм скръвна и нема да ти дарам. Знаят ли вашите, че одиш без гащи? Това софиянките нема те срам. Седеш и скута и искаш валута. Я пък съм скръвна и нема да ти дарам. Знаят ли вашите, че одиш без гащи? Това софиянките нема те срам. Благодаря за аплодисментите! Обичам ви! Жик! Так! Жик! Так! Други крака, малка стегната цица, мирише на парфюми на ютеница. Живеела в Люлин, била Марко Пичка, познай как се казва Димитричка. Обаче настоява да я наричам Диди. В противен случай ще да ми се обиди. Вече немало мъже, всички били педали и тъпите им ги номера им ги били писнали. Пие само шампанско и са струбили за рани. Така като я гледам, доволна ще остане. Казвам, че се тръгвам, а тя нещо ми се връщи и ми вика: бе, ти няма поканиш къщи. Нема да покане, ще ти викне такси. Шаманата прибие, ще ти каже мерси. Започва да ме нерви тая глупост безкрайна и преди да си тръгна, ще и тегля една Лекичка, така леко ще те. Седеш ви суда и искаш валута. Я па съм скръмва и нема да ти дам. Знаят ли вашите, че одиш без гащи? Това софиянките нема те срам. Седеш ви суда и искаш валута. Я па съм скръмва и нема да ти дам. Знаят ли вашите, че одиш без гащи? Това софиянките нема те срам. За софиянките нема те срам. За софиянките нема те срам. Аре, чао, довиждане, нека нощ, приятни за вижда, мерси! Благодаря, уважаеми дами и господа. Благодаря ви за аплодисментите. Ще се видим пак след малко. Само ми кажете, аз имам някакъв сценарий, но предпочитам вие да ми кажете с какво искате ви поздравя, с кои образи. С Шиш. Добре, и с Шишо ще ви поздравя. Добре, ще измисля. Но преди това искам отново да поканим на сцената ансамбъл Българе.